Така, един има на стълбите, да знаете и да се пазите. Къде? На стената. На нашата. На нашата стена вляво. Убей го. Можеш да пазиш оттам, нали? Че аз тук средата ги пазя. Къде? На стълбите ли? Средата да ме? Не, средата. Ти ако можеш пази. Ти ако можеш пази една там някъде. На вратата има един. Откъде стреля по този тия рикошет? Убей го! А, убит! Аз мислех, че стреляш отгоре! Убит! Къде е отдолу? Тук е отдолу мина един момент. Е, добре. А, мисля, че са рикошети. Марински е там, до, там вляво. Ще ходим ли напред, какво правим? Ми аз двама. Аха. Е, тук има един. Е, там има един на стената. Батко е там зад мене, он е? Там ли още? Ама е тук отпред вляво има двама. Оу, двама, внимай. Човек и зад мене и пред мене, от всякъде ли си? Не знам, но го чувам как стреля. Те след малко се раждат, имай го предвид. Зад мене. Стефи на гуми. На гуми, добре.
когато идвахме. И е там вляво има един. Убит! Там на стената има един и в средата има един, на стълбите ни го взе. Е, брат, те дойдоха много, бе. Брат, те са навсякъде, дай. Убит! И долу са взели, и горе са взели, направо. Отиват горе, които отиват долу. Хайде, аз ще ти отдолу за разнообразие. Ма някой знае ли къде си? И аз не знам. Бяха последно преди 10 минути. Не, изобщо заложихме ли бомбата или май не? Най-долу отстой. Убих го, ама и той ме уби. Вашето време е още. Той никой бил долу. Долу няма никой от нашата между другото, аз бях последен. Миленски, айде. Айде долу. 30 минути. Колко навътре? Има един на стълбите средните, там другия отляво, може да мина сега тясно, бали. Имайте предвид, че има хора. Ай, свети ли камерата? Един жълт ми да. Един хунди. Да, идеал. Да. Ай. Не знам, май не. А къде?
Ми някъде там в ляво, ама... Колко хора остават? Има ли някой или не? Убей го, убей го, давай. Сори, брат, до тебе бях. Само ръка видях. Обед! Уу, паласка! Не стигнахме до средата. Горе също ми чисто е още наша. Казихме, че никой не е готов. Добре. Но и сега и горе хинта, вече сме късните от стих двама. Ага. И сега чисто ма.